Какво представляват фетбърнерите и работят ли наистина? Това са група или тип хранителни добавки, които обещават забързане на метаболизма, по-бързо отслабване, топене на мазнини, потискане на апетита и още куп други. Обикновено те са комбинация от стимуланти и билки като кофеин, йохимбин, елкарнитин, зелен чай, капсаицин и други. Делят се на 5 типа. Първият са термогенни, такива, които повишават температурата в тялото и съответно вдигат енергоразхода. Фетбърнери, които потискат апетита. Фетбърнери, които повишават енергията и фокуса с цел повече изгорени калории през деня и по време на тренировка. Фетбърнери, които са блокери на въглехидрати и мазнини. И последните са фетбърнери, които приоритизират мазнините като използвано гориво. Истината е, че повече фетбърнери всъщност наистина работят, но техният ефект е толкова малък, че почти не забележим и научният консенсус по темата е, че влиянието им върху отслабването е не повече от 2%. Механизмът на фетбърнерите е не толкова, че те самите горят мазнини, колкото това, че подпомагат незначително процеса и само единствено при наличието на създаден вече калориен дефицит. При отсъствието на дефицит техният ефект е нулев. Реално истинският фетбърнер не са добавките, а е твоето поведение и навици и в частност калориен дефицит, силови тренировки, контрол над качеството и стреса и висок прием на протеин.